отвориха ценовите оферти за асфалтиране на 4 улици в Дупница. Общински драматичен театър Невена Коконова отлага премиерата на детската пиеса заради липса на пари. Ансамбъл Българе за празника на Дупница. На 2 октомври добър вечер. Вие гледате емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Отвориха ценовите оферти за рехабилитация на 4 улици в Дупница. В кратки срокове комисията трябва да излезе с решение за класиране и сключване на договор. В открито заседание по избор на изпълнител за извършване на основен ремонт на улици с подменен водопровод в Дупница бяха отворени ценовите оферти. Поръчката беше разделена в две позиции на стойност 370 837 лева без ДДС. 297 504 лева от тях са заложени за ремонт на 1369 метра по улица Евтим Трайчев, а за ремонтиране на 400 метра от улиците Велико Търново, Ропотамо и Средец са предвидени 73 334 лева. Общо 4 фирми са подали документи, като офертите на две от тях не са допуснати до втори етап. За обособена позиция 1, в която е включено проектиране и изпълнение на строително-монтажни работи на улица след подменен водопровод по Евтим Трайчев, офертите са две. Едната е с предложение за 297 374 лева, втората за 288 579 лева. За втората позиция офертата е само една и тя е за 71 133 лева. Комисията ще се произнесе в срок с решението си за победителите и ще предложи на кмета на общината да сключи договор с избраната фирма. Въпросните улици са в лошо състояние и живущите там повече от година чакат да бъдат асфалтирани участъците със сменен водопровод. Избрана е фирма, която да достави обзавеждане на дневния център за възрастни хора с увреждания в Дупница. В момента тече ремонт в помещенията, но няма информация кога ще започне същинската работа в центъра. Избор на изпълнител за доставка на обзавеждане за дневния център за възрастни хора с увреждания на финала. Конкурсната комисия класирала 4-те фирми, участвали в процедурата. Избрана е тази, предложила най-ниска цена – 18 100 лева без ДДС. Офертата е на благоевградска фирма. Трябва да бъде доставено обзавеждане за 9 помещения, включително и стаи за почивка. Прогнозната стойност на поръчката определена в размер на 20 833 лева без ДДС и това беше максималният финансов ресурс, който може да осигури община Дупница за изпълнение на поръчката. Срока на задоставка ще бъде 30 дни след сключване на договора. Центъра трябва да осигурява напълно безплатно обгрижване на потребителите. Вече има избран управител, както и персонал. Попълнен капацитет от страна на потребителите. Помещенията се намират в сградата на старата поликлиника на последния етаж. Там в момента тече ремонт. На този етап няма информация кога ще започне същинската работа с потребителите и от кога те ще могат да го посещават. Важно за шофьорите, които ще използват утре района на градската градина. За времето от 9.30 до 12.30 часа ще бъдат затворени улиците Струга, Генерал Тодоров и Криволак, които се намират в района на градската градина. Ограничаването на преминаването на моторните превозни средства се налага заради предприемането на санитарна сеч на опасни дървета. За тях ви разказахме миналата седмица. От общинската администрация призоваха шофьорите да използват обходните маршрути за този период. Лекари закараха за лечение в столицата 11-годишно момче с наранявания на главата. По предварителна информация, падан от високо е причината за инцидента. 11-годишно момче е закарано за лечение в Пирогова в столицата, след като е получило травма на главата през почивните дни. По първоначални данни, момчето е паднало от високо при детска игра, като при инцидента се ударило близо до ухото, което според лекарите е изключително опасно. Затова, за да се избегнат евентуални осложнения, момчето е транспортирано за лечение в столицата с линейка на спешния център. В лечебното заведение ще остане няколко дни под лекарско наблюдение, за да може при необходимост да получи специализирана медицинска помощ. По предварителна информация, 11-годишното момче е паднало от тераса висока малко повече от 1,5 метра. Причините за обстоятелствата се изясняват, като по неофициална информация тинейджерът е загубил равновесие и е паднал от балкона при опит да си направи селфи с телефона. 20 души се изследваха за туберкулоза в седмицата на отворените врати в общинската болница в Дупница. Резултатите от направените изследвания при всички са отрицателни. 20 души провериха здравния си статус в отделението по белодробни заболявания в общинската болница в Дупница в седмицата на отворените врати. Кампанията се проведе от 25 до 29 септември. Изследванията за туберкулоза бяха безплатни и всеки, който имаше желание, можеше да провери здравословното си състояние.
Пациентите, преминали през отделението, са на възраст между 20 и 72 години, като резултатите при всички са отрицателни, показва статистиката. От началото на годината това е втората такава кампания, организирана от Здравното министерство по линия на Националната програма за превенция и контрол на заболяването. През последните няколко години десетки са пациентите с установени случаи на туберкулоза в Дупница и региона. Статистиката показва, че на месец от туберкулоза се разболяват между 1 и 2 души. Двама служители на полицията в Дупница се върнаха с награди от националния конкурс „Пътен полицай на годината“. Георги Соколов се класира на второ място в категорията „Майсторско управление на мотоциклет“, а заедно с Атанас Гогов, отбора на ОДП Кюстендил, спечели специалната награда за фейерплей. С две отличия се завърна отборът на областна дирекция на полицията в Кюстендил от 25-я юбилеен конкурс „Пътен полицай на годината“. Георги Соколов от Дупница се класира на второ място в дисциплината „Майсторско управление на мотоциклет“, а отбора на областната дирекция бе отличен със специална награда на конкурса Fairplay. Отборът на дирекцията бе в състав от двама служители, младши автоконтролер Георги Соколов и младши автоконтролер Атанас Гогов и двамата от Дупница. Те са служители на група контрол на пътното движение по главни пътища и автомагистрали при областна дирекция на полицията в Кюстендил. Конкурсът „Пътен полицай на годината“ се проведе от 29 септември до 1 октомври в Стара Загора и в него участие взеха 62 отбора. Без нова театрална постановка от Дупнишкия театър за празника на града. Детската пиеса „Певецът на моретата“ е спряна, тъй като община Дупница не може да отдели достатъчно средства за декори. Новата постановка „Певецът на моретата“, която Общинския драматичен театър в Дупница подготвяше, няма да бъде играна. Пиесата е спряна, това обяви на пресконференция директорът на театъра Слав Чупеев. Причината е, че детската постановка ще струва на община Дупница близо 20 000 лева, средства, които общината не може да отдели. Въпреки че желанието именно за детска пиеса бе на общинската управа, репетициите са спрени по тяхна молба. Една пиеса за деца струва повече от една пиеса за възрастни, тъй като са необходими повече декори и костюми, които съответно изискват повече средства, обясни Слав Чупеев. Една пиеса за възрастни може една маса и 4 стола и да се избият там на масата и въобще, нали, и ето ти е пиесата. За децата не може това. И наистина дадохме по възможност най-малкото, но не беше малко. Спряхме пиесата. Според директора на театъра, изборът на пиесата „Певецът на моретата“ е бил удачен, тъй като сюжета й би привлякал вниманието на децата. Макар и постановката да не бъде играна за празника на града, театралите не се отказват от нея. Най-вероятно ще се търсят спонсори и други начини за финансиране, за да може да бъде поставена на дупнишка сцена в близко бъдеще. Много трудно бихме могли да им вземем така вниманието. Смятах, че тази пиеса би могла да направи такова нещо. Ние не се отказваме от нея. Даже имам идея сега нататък да говорим колко каквато възможност има и ние малко да тръгнем. Имаме някакви такива вътрешни сили да тръгнем, малко пари да намерим и ние. Защото пиесата може да се играе в цяла България. Но първо да я изиграем за училищата тук. Това беше нашата цел. Но това не може да стане. Разбирам кметството и ще трябва да почакаме. Все пак въвните около празника на града театралите ще играят две пиеси с вход свободен. На 16 септември ще се играе последната постановка – комедията „Амаче семейство“, и на 20 октомври дупничани ще могат да гледат отново Големанов. Слав Чупеев коментира още, че състав започва организация за ново представление, което може да бъде готово в следващите няколко месеца. Ансамбъл „Българе“ ще представи спектакъла „Осмото чудо“ за празника на Дупница. Изложби, театрални постановки, фестивала на мъжките хорове и още прояви ни очакват в културния календар на града до края на месец октомври.
Началото на културните събития в Дупница през този месец ще даде гостуващата комедийна постановка на Хасковския театър на 11 октомври от 19 часа. А дупнишките актьори отново ще играят за публиката в града забавната постановка Амаче семейство. Входът ще бъде свободен. Ден преди празника на града на 18 октомври от 11 часа в изложбена зала Околийска къща ще бъде открита изложба на именити художници от град Перник по случай празника на Свети Лука и покровител на художниците. Честванията за празника на Дупница 19 октомври ще започнат с тържествена сесия на местния парламент и удостояване на бележити дупничани с званието почетен гражданин на Дупница. В 11 часа на площад Свобода ще бъде отслужен тържествен водосвет. Проявите ще продължат с изложба на малките художници от арт ателие Дон Кези, които ще покажат изложба с градски пейзажи в изложбена зала Джамията. В 11:30 часа на градския площад ще започне и тържествен концерт по случай празника с участието на местни състави. Специално за празника на Дупница, общината организира конкурс за рисунка под мотото «Моя роден град», а победителите ще бъдат наградени на 19 октомври в фоайето на общинската администрация. Акцентът сред събитията тази година е спектакъла «Осмото чудо» на ансамбъл «Българе», който ще започне в 19 часа в спортната зала. До края на месец октомври културните събития включват още постановката «Големанов» на Дупнишкия театър отново с вход свободен на 20 октомври от 19 часа. Тази годишното издание на мъжкия хоров фестивал Свети Иван Рилски ще започне с гала концерт на участниците на сцената на театъра на 22 октомври от 18 часа. Събитията ще приключат с младежки театър, предвиден за края на месец. Слънце и дъжд ни очакват през следващите няколко дни. Следва прогнозата на синоптиците и спортните новини. Във вторник ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югоизток. Минималните температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, максималните между 19 и 24. В сряда от северозапад облачността ще се увеличи и на отделни места ще превали слаб дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад. Минималните температури ще се повишат и ще бъдат между 7 и 12 градуса, максималните между 19 и 24. В четвъртък ще има променлива облачност, намаляваща до слънчево време. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. В петък ще преобладава слънчево време. Минималните температури ще бъдат между 7 и 12 градуса, максималните между 20 и 25. Отборът на Марек победи с 2 на 0 Пирин Гоце Делчев в поредния 9-ти кръг на Югозападната трета лига. Дупничани постигнаха закономерна победа, след като създадоха повече голови положения пред противниковата врата. Още в самото начало домакините взеха инициативата и пренесоха играта в половината на противника. В началните минути обаче териториалният превес не даде резултат. В 28-та минута Димитър Чечев шутира, топката рикошира и Росен Йорданов я засече във вратата на Пирин Гоце Делчев за 1 на 0. В 32-та минута Длагонски имаше шанс да изравни резултата, но липсата на концентрация и прецизност му попречи да върне гостите обратно в мача. След почивката отборът на Марек по-често атакуваше и при една от своите атаки отново Росен Йорданов засече топката във вратата на гостите след асистенция на Димитър Чечев. До края на двубоя футболистите на двата отбора направиха по един пропуск от изгодно положение. В 76-та минута Грозданов от състава на Пирин пропусна да намали от непосредствена близост, а две минути по-късно Росен Йорданов пропусна да реализира своя хет-трик в мача. Ето и останалите резултати от изминалия 9-ти кръг в Югозападната трета футболна лига. Септември Симитли и Ботев Ихтиман 5 на 0, Сливнишки герои Сливница Рилски Спортист 1 на 2, Банско ЦСКА 1948 0 на 2, Балкан Ботевград Свобода Пещера 6 на 2, Хебър Пазарджик Беласица Петрич 3 на 0, Миньор Перник Вихрен Сандански 2 на 1, Чавдар Етрополе Елин Пелин 3 на 3 и Пирин Разлог Германия Сапарева Баня 2 на 0. В класирането води отборът на ЦСКА с 23 точки, на второ място Септември Симитли с 21 и на трето Хебър Пазарджик също с 21 точки.
Отборът на Марек заема 14-та позиция с актив от 9 точки. Състава на Германия се парея Баня на последното място с актив от 1 точка. На 8 октомври от 16 часа Ботев Ихтиман приема Германия Сапарева Баня, Елин Пелин Пирин Разлог, Вихрен Сандански Чавдар Етрополе, Беласица Петрич Миньор Перник, Свобода Пещера Хебър Пазарджик, ЦСКА Балкан Ботевград, Рилски спортист Самоков Банско, Пирин Гоце Делчев Сливнишки Герой Сливница и Септември Симитли Марек. В елитната юношеска група до 17 години отборът на Марек загуби с 1-0 от Сокол Марково, а до 19 години отборът на Марек също загуби с 2-0 от Левски София. Така се разделяме. Благодаря ви, че бяхте с нас. Още новини може да четете на сайта ни tvzapad.csw.bg. От дежурния екип хубава и спокойна вечер!